игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Мале, всичко е с зентоната, така, глупости, ти с кое си? Така, това съм Т20, бе. А, браво те, а, ето те, кратуна такава, до мен си. Гоу! Фанах булта. 5 мили състезание, ето това тук са. Добре, докоснах се до първата позиция. Браво, стига ти толкова, защото мен веднага Петърчо му отстранява от игра. Петърчо ме изпрати на 8-ма позиция. Еми... Дълго си те заедно, така че гледай да наваксаш. Спокойно. Охама. Добре, аз съм за Чичо Монстър. О, 69-ти номер виждам в десния гъл. Оф, това нямаше никакъв смисъл. Добре. Нещо много хлъзгаво. Лад, каква е да тъпа камера, бе? Мали! Охо, какво направи този пидж, бе? I believe I can fly! И още веднъж. Уууу! Аре бе, кацай! Охо! Леле, ще караме по вода отново, а? Аре, това не е по вода точно. Аз спаднах. Къде изпада, бе? В канала къде? А, ти тук в малката дупчица, а? Оф, и то ме върна на... Абе, нямам дума. Ти на коя позиция си? На трета. Аз съм на четвърта вече. Втора! Оооо! Е! Втора позиция! Докоснахме се пред мен е мистър Петърчо. Господин Бутач. Много яки рампи и такива мънички не са някакви гигантски. 33 чекпоинта. Абе, се е кул горе-долу. Не е зле. Малко отскачаме тук, ама нищо. Е, тук са малко нагоре. Леле, не в палмата! Малко да наклоним. Опа, мале! Човек направих ебати бруталното приземяване. Чарес удар в палмата, но защото съм много скилнат, леко завих и не се ударих. А сега имаме шанс да настигне мистър Петърчо. Тук имаме... О, 180 градусов завой. А така! Е, не успях да го прецакам толкова много, но все пак леко го прецаках. Няма само той да ме бута. Време е да се обясни. Е, тук много се забавих. Прескочих чекпоинта! Holy shit! Защо? Как става това? Оф, прескочих го! Паси шита! Ого, на трета позиция. Как е възможно да го прескоча, бе? Направи го перфект. Аз се чудя. Шит. Значи... Оф, сигурно, защото съм взел буста, не знам. Кофта ситуация. Иначе бях на втората. Ще настигам лека по лека. Той аз ще ги настигна. Бутнете се! Давай, Димитри! Бутай! На първа позиция отидох. Браво, бе. Айде. Аз съм на втора. Аз сега си мисля, че това състезание вече сме го играли. Много ми е познато. Не сме го. Аз си нямам идея. Ти бутна ли си какво направи? Фейл. Не можах да взема това. Чекпоинта. Да. What? Аз не можах. What? Защо? Ти взели го? Не! Да, ще издървих. Е добре, тези двамата как взеха, бе? От буста ли си взеха? Какво направиха? Не знам какво са направили, обаче... Това монстъра ме настигна. What the fuck? Те са го взели от първия път, браво. Еми аз малко така чити бити лайк, какво да се прави? Ми ни отстрани по магистралата. И аз се зачурих, ама от ляво ли от дясно? От ляво, аз го направих. И той монстър го направи, само аз не го направих. Аз това да зачурих от началото, обаче помислих, че ще бъде... няма що. Аз го бутнах. О май гаш! Първо място! То аз съм на пета и няма да завърша даже. А така, нека да има. Мале, какви са тия скокчета, бе? Това се баси. Бак ли не можах да се кача, бе? Аз стига, бе! Ох, тука направих леко салто. Само аз не мога да се кача. Е, гати! Retarded person.
Три чекпоинта! Мале, първото място, ако не го взема, трябва да се самоубия. Не, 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 блъснах се. Газ, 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 газ. Ох, чекпоинта някъде във въздуха. Добре. Изи, изи, изи. Още два чекпоинта. Са тръбиме. Финиш лайна. Надъх, надъх, надъх. Къде си финиш лайнче? Ето го! О, да! Финиш лайн, бичес! За 5 минути направихме го. Супер. О, да. Ого, този път съм аз. Аз съм назад този път. Какво това тука, бе? Бутилка, ужас. Той даже бутилките си остава тука. Еба си пияницата. Мале, мале как ще ме бутнат? Охо, стана намазала. Бутаха ли те ли? Не, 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 аз съм на първата се още. Ми аз съм за тебе, значи. Обаче един ми взима от буста пич и сега най-ново тебе да бутна, да. Еми да, мерси. Еми... Този ме подбутна отзад леко и... Мале, тука стана намазала, аз съм на пета позиция. Ще наваксаш спокойно те как се ударят. Да, и аз ударих обаче. Четвърта. Добре, поне една минахме по-напред. Добре, трета. Напечено е. Само внимателно кари, че какви завои има. То на мен свят ми се зави вече. Да, ужас, мазало е. Някой черно не мога да видя сега. Ох, как се забих тази тъпа гума, така шибано бе, ужас. Ужас. После тук има едно място, където трябва отляво да минеш. Предни гуми там. Да, този път е преграден. Чакай, че аз се забих тук в оградата. Много мраза на такива ограничени. Еми, този път съм трети като гледам. Нищо да е, преди първа сега трета не е зле. Добре, тези гуми не могат ли се щупат по дяволите, бе? Този пич как си мина, той я сега трябваше. Охо, тук хванах дрифта. Какъв дрифт бе, тука направо през... То сега не мога да го настигна. Аз там много се забавих просто. Ако ми дадеш малко буш, ще го настигна. Това ще ми струва първата позиция. Мале, аз тука дрифтам като ненормалник. Ужас, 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 аз се ударих. Много летарски се ударих. Добре, слушай, малко... Ще успея да му взема буста, още много малко го... Аз тъй го ви настигнах и пак се ударих. Охо, чакай, че пак се забих. Ехе, сега дръпна и точно пред финиш. Това не мога да се чупи, сериозно ли? Ужас. Този знак мислех, че мога да се чупи. Пичове, трето място. GG.